Здравейте, аз съм Рос. Продължаваме с спор. До момента играта беше страхотна, но от тук нататък, дали ще е така, нямам представа. Понеже придобива, не че не харесвам стратегии, но определено вторият етап от развитието беше страхотен. Така, сега трябваше... Food or seaweed? Сега трябва да намеря храна. Какво е храна? Ай, берете! Това явно ще са работниците като цяло. Интересно ми дали ще... Да, не, то какво ще... би трябвало да... Мога да правя още. Travel plan. Click on the head icon. Drop and drive the car. Аха. Това може би за дрехите. Дето споменахте в коментарите. Аха. Я да видим сега. Окей. Имам 60 само обаче. Искам каска. И голям сърце съм направил. Иначе. Знам, че ги правя супер странни изроди, но така аз от мода не разбирам, така че... така искам да... 35 още имам. Това какво е? Shoulders. За здраве. Така... това какво е? Симпл е някакъв. Някакви перца. Не мога ли ги сложа на пръстите? Не знам обаче, станах супер робот. Бе, защото сякаш моето същество е твърде голямо. Я да го сложим това. Кое, на къде трябва да сложа? Heads. То всъщност това е било за... като маска. Ето къде ще я сложа. А пък това ще го сложа отгоре. Yes, най-якото. Най-якото същество. Това не ми хареса в играта, че просто може да си ги правите някакви изроди. Без да ви се обиждат. Така. Ами... сега. Click on your hut and add a baby. 10 храна. Е тук са всъщност, да. Йей! Ей, гад якото. Само че виждате колко малко... Керавинт? О, керавинт! Не. Защо не мога да избера? Защото е бебе още, ясно. Така. Сега... само докато свикна с управлението... Оооо, идват да си бие. Диви живот идва ли да ми откраднат от... ето ги! Ето ги, сега ще стане първата битка! Оле-ле! Това? Arrival travel of Brickle has formed on your planet. Ооо! Те трябва да ги бие явно. I can go into without this chip, but the chip is not... Така може да бия без него, без вожда си. Обаче, за да се спретелявам с други, ще ми трябва той.
Ага, ето ги, е това. Добре. Refreshing и Beastmaster. Готино! Само да добавя още едно бебе. И това какво е? Аха. Добре. Сега. Те в принцип мога да го убия. О, чакай. А, мислих, че ще ме атакуват. Сега, я да видим дали ще мога да се спретиля с те. Макар че ще е най-хубаво да ги атакува, може би. Ох, малко ми е трудно управлението още. Какви са те? Я атака! Така, айде, вече всички са големи. Значи те ще събират храна. Той ще... Добре, ясно вече. Така. Това са един вид мой. И аз сега да отидем тук. Те... Не са много силни, тъй като гледам, обаче все пак ще пробвам да се спретеля с тях. Къде им е алфата? Даре, това е алфа! Не мога да разбера дали са ми приятели. Така, те да си събират храната. Виждате колко много. Това може би са хората, които... Да, това са хората... Не хората, а съществата, които ще ни опланират. Добре, мисля, че е време вече да се бием. С някой. Къде по дяволите? Това ще бъде наистина малко трудно. Е, тук е храната явно в селото. Аре, Яша! A new tribe head... Охо, все повече племена има. Ами, хубаво! Те ще събират дърва, а ние ще се бием. Те мислят, че е хубаво да се спретелим с тях. Тъй като имат... колко атака, че не видях? Сега не разбирам... Дали са ми приятели вече? Приятели ли са ми? The brown village dislikes your tribe. Fuck you, man! Чакай да им помогна! Атака! А така,
Ей, сега ще им помогна. О, те убиха даже едно. Добре, би трябвало вече да са приятели. Ох, наистина, малко не разбирам играта в момента. Този пък какво прави тук? Какво по дяволите? Да, извинете, значи ако дарете някой се вече е супер. Принципно. Gift, impress or attack another tribe. Да изпратя подарък на... Айде тука. Не, това на... Как се кажа? Кафявото селище. Добре, но аз ще ги запомня ли аз? Това ме притеснява малко в играта. Те са били близко. Леле! Шът. Я бой! Бой, бе! А имам нещо като стрелец с това. Лан, еди как си. Атака! Аре да го разбием това! Дали ще успея? Дали ще успея? Ето! Бой! Дали ще успея? Аре, убийте го! Давай! Сега е добре битката, окей? Може би като убия шефа трябва всичко да е окей. Не! Пак, умря. Аре, убити го тоя фермера. Аре, бе. Той ще умре още един, мисля, че от моите. Айде, бой! Какво? Някой ще ми открадне във храната? Мамка му! Връщайте се! Вау! Тази игра стана адски трудна. Аре бе! Мамка му! Отиде си! Аре бе! И сега? Какво ще ми сега? Така. Окей. Сега трябва да го възстановя, предполагам. Я да ви какво стана с това село. Аха, вече имат ново. Добре, вече поне нещо, което разбрах е да не си оставям селото без надзор. Ете, какво искате?
Ами хубаво, ще прекрати до тук, давайте ми съвети какво да правя точно, защото малко е трудничко така като гледам първоначално. До следващия път.